пътуваме с кораба. Благовест Милченюк е капитан на кораба и правим нашето видео. Аз се погледна насам. Браво! Внимавай къде кормуваш. Окей, обърни се насам. Спри се, обърни сега да те видим. Да те видим на камерата. Браво, кажи здравей. Кажи нещо. За къде пътуваш? За Южна Африка. Австралия и Ню Зеланд. Окей, добре. Гледай да само от време на време. В камера си. В камера. Браво. Малко е изборително. Но ти си добър. Добър капитан на кораба. И пътуваме много успешно. 6.6.13 година. Ето е парзалката. Я да погледнем парзалката. Ето къде е парзалката. Разкажи нещо за парзалката, Ник. Бяхме на парзалката. Ние бяхме днес на парзалката. И се прикарахме добре. Да. Както винаги. Окей. Да. Какво друго? Заравяхме се в пяска 3 пъти, спусти се 4 пъти. Да. И всичките микроби изчезнаха. И сега си здрав, окей? Да. Давай, изкарвай му на брега да справи видеото. Да. Давай, изкарвай му на брега. Доставя видеото. Браво, моето момченце. Вау, много красиво така. Много красивичко, а? Какво ще кажеш? О, фонтан! Далеч от фонтана ще намокнем телефона, бе! Видеото! Фонтанчи! Чао! Давай! Надалеко! Браво! Давай, надалеко! Супер! Кажи на нещо на немски. Швейцарско-немски. На швейцарски кажи нещо по-бързо. Кот си искаш, давай. Ало. И носи стихотворение. Коя книга четеш? Коя книга четеш и какво научи от книгата? О, блъскаме се, внимавай.